И ето втори опит за сваляне на 10 мм стъкло, закалено от 8 етаж. Ръгай! Мале, не се щупи първия път. Първи опит неуспешен. Първи опит неуспешен. Втори опит също неуспешен. Мале, гати стъклото, човек. То верно закаленото е. Давай! Аз сектар! Трети опит! Давай, Владо! По-силно е! Теслата се разглъбила, че стъклото здраво! Свята елке! Четвърти опит вече наистина успешен. Yes!